Здравейте на всички, аз съм HyperG и добре дошъл в новото видео. Както виждате разбавя заглавието, днеска малко в Fortnite, че е в OnlyUp. Днеска ще играем на OnlyUp в Fortnite и така. Ако умра, видеото приключва, нали така? Но преди да започне това видео, ако искате още доста подобни и най-готините видеа в този канал, оставете по един лайк и и абонирайте се за YouTube канал с камбанка, за да не несете, когато ще кача ново видео в нашия канал HyperG. Плюс сме до 100 абоната, така че може да се абонирате с камбанка и така. Така че, приятно гледане. Нека направим 20 лайка в това видео, наистина. И ще правим в Chapter 2 и същото нещо. По същия начин. Нали така? Сега нека направо започва. В момента вече малко започваме. Така, нека малко да започваме. И сте тук тия кутии. Добре. Като някакви кутии. Тук е като рапчета обаче, ама не. И рапчета, какви като хора. Така. Тук е някакъв контейнер. Ми се струва. Добре. Не го скачам. Така. Това е като някаква тръба за вода. Примерно. Да, тръба за вода. Добре, супер. Толкова, че оставяме линка долу в описанието обаче за OnlyUp. Така че може да играете. Може да спидрънвате като мене или като някой има. Или сте нубове като мене, честно казано. Така че може да цъкте много яко. Така, ето и дърво. Добре. Сега почвам с една вода. Добре. Не падам по... Epic Games. Нали така Epic Games? Не падам. Нали така? Хората, тук ще днеска това видео и надявам да ви хареса видеото от Fortnite OnlyUp. Ако е така, оставете по един лайк и абонирайте се с YouTube канал с камбанка, за да не сете, когато ще кача ново видео. Аз бях HyperG и ще се видим в следващото видео. Чао и до нови срещи!